Здравейте, колеги! Откривам заседанието на комисията днес. Имаме кворум. 7 човека присъстват. Вследствие на проведеното заседание на 29 август 2024 и обобщаване на резултатите, комисията взе решение до третия етап да бъдат допуснати и тримата кандидати подали заявление за участие в конкурса за управител на КОТ Шумен, доктор Свилен Арнаудов, доктор Кирил Киров и доктор Румен Генов. Вчера взехме и гласувахме решение днес събеседването да се проведе по реда на подаване на заявления. Ще започне в 14 часа и 10 минути с доктор Свилен Арнаудов, в 14:40 доктор Кирил Киров и в 15:10 доктор Румен Генов. Предлагам проект за дневен ред за днешното заседание, определяне на брой общи въпроси към кандидатите и избор на въпросите, събеседване с кандидатите, оценяване на кандидатите, класиране на кандидатите и гласуване на решение на комисията за представяне на Общински съвет. Имате ли други предложения? Предлагам да гласуваме така предложения дневен ред, който е за. Моля да гласува. 7 за, против и въздържали се няма. Ще помоля комисията да гласуваме да вземем решение да прекъснем онлайн излъчването, събеседването да бъде записано и излъчено след приключването на самото събеседване. Моля, който е за, да гласува. 7 за. Прекратяваме записа. Записа излъчва. Да. Трябва телефоните да добре са на масата, всеки да ги види. Премести ги тук, да не махнат. Чакай, там не вярвам някой, нали, да... Все пак сме хора с някаква съвест. Доктор Пълно, да раздам ли още? Колеги, подготвили сме таблица, в която да си разпишете оценките, които ще поставите на кандидатите. Ще помоля след това, тя е с имената ви, да ги разпишете, след което ще ги предадем на протоколчика Деси Димитрова. Тя ще обобщи и сметне оценките. Това говорим след събеседването. Моля? След събеседването. След събеседването. Ужасно лихва. Изброени са критериите, които сме гласували и приели. И на гърба имаме средната оценка, която ще бъде поставена, която ще се сметне. Те предполагам, че колежката накрая ще ги сумира. Сега всеки да ги сумира и ги поставяме тук, колежката накрая ги сумира и тя ще ги нарисува. Да. Колеги, предлагам за начало да обсъдим колко и какви ще са въпросите към кандидатите. Говоря общите въпроси, след което всеки един член на комисията ще има възможност да се зададе своя въпрос към съответния кандидат. Колко предлагате да бъдат въпросите? Аз предлагам да бъде един въпроса, един общ, за да може всеки да има възможност след това да се задава конкретни въпроси. Не, половин час напред ги два. Това въпроса. За да има повече общи въпроси, да няма. Моето мнение, комисията си каже всеки член. Колеги, вие на какво мнение сте? Един или два? Тук имаме предложения за два. Да може някакъв. Аз лично абсолютно